Baltrax BG представя марката Komatsu. Минало, настояще и бъдеще, всичко е свързано с общността през 1921 година. Мейтаро Такеучи основава нашата компания в града, който носи нашето име, за да осигури работа на местната общност след затварянето на близка медна мина. Днес сме изминали дълъг път от началото. Превърнахме се в глобална компания с разнообразна работна сила, обединяваща хора от различни националности и вярвания. Благодарение на колективния ни опит и различните ни перспективи, продължаваме да се развиваме. Продуктите на Komatsu можете да намерите в baltrax.bg. Komatsu изследва нови граници на технологиите, създавайки умни строителни машини, автономни минни камиони, подводни електрически булдозери и дори багери, които могат да работят на Луната. Нашите решения подпомагат индустрии, които са основни за развитието на съвременното общество. Ние вярваме, че когато хората се обединят около обща цел, се случват забележителни неща. По света, чрез иновации и производство, Komatsu създава стойност, която подпомага устойчиво бъдеще. Открийте тези машини в Baltrax BG и нека създаваме стойност заедно.